Това е голямо, средно и малко хранително предизвикателство. Да видим кой какъв размер ще получи. Нека започнем с Куентин. Той има малка кутийка кола. Бритни има средна бутилка, но на Дани е огромна. Определено не сме виждали нещо подобно. Нека да започнем с мен. Нека го отворя. О, не се получава. Защо? Странно. Хей! Защо се счупи? Странно. Мирише на шоколад. Да го пробваме. О, колко е вкусно. Обожавам го, хора. Яко. Да видим какво има вътре. Вау, има желе вътре. Изливам го в устата си. Желе с Скидълс. Яко. Невероятно вкусно е. Бритни, какво искаш? Какво харесва ли ти? Вау, зъбите ти светят и са отцветени. Изглежда странно. Нека да видим какво има вътре в бутилката ми. Да отгризем гърлото. О, да, трябва да завърша пълнежа. Леле, Бритни е най-агресивната, която някога съм виждал. Да, колко вкусно! О, стигнах до пълнежа! Има медено желе с китъл също. Яко, като на Куентин. Толкова е вкусно! О, чакай, дойде ми идея. Нека се опитаме да счупим тази бутилка. О, хайде! О, да! Нека натисна по-силно. Супер! Получи се! Смачках бутилката с ръце. Сега мога да ям шоколад заедно с меджели и скитълс. О, ръцете ми са толкова лепкави сега. Чакай! Измислих идея за шега. Хайде да направим номер на Дани и Куентин. О, момчетата определено не очакваха това. Момчета, Бритни реши да ви даде една шега. О, дали може да ти махне ръцете от техните тениски? Това е лошо. Съжалявам, не мислех, че ще се случи това. Без да искам скъсах вашите тениски. Но това не е проблем, нали? Дани, сега е твоят ред. Просто се разсейвам с лакомствата в момента. И това е шоколад. Яко, имам идея. Нека разбъркаме меда вътре с лъжица. О, вау! Това е сиропът, който излиза. О, падна! О, бутилката счупи ли се? Беше толкова голяма. Вероятно има много медено желе вътре. Дани, опитай го. Трябва да изям и последната троха. Наистина го обичам. Това е толкова вкусно. Господин Дани, добре ли сте? Изглежда, че имате остра болест поради преяждане с сладки неща. Чакай, това са само скитълс. Не, ти си болен. Ще трябва да ти дам инжекция точно сега. Къде отиваш? А? Това е малко обождане. Хайде. Дани, по-добре тичай и не спирай. О, каква малка опаковка с шоколадови чипсове Принглс. Той е наистина малък, но Дани има среден пакет. Определено можеш да имаш достатъчно от това. О, но Куентин има огромен пакет Принглс. Същите дори не съществуват. Добре, аз ще съм първи. Имам малък пакет. Сложи го на ръката сега. О, малки трохички. Опитай го. Шоколадовите чипсове са вкусни. Искам още. Хей, това ли е всичко? Хайде. О, залепнали ли са или свършиха? О, не. Нещо е залепнало. И това е пръстът ми. Дани, помогни ми. Добре, ще ти помогна. Ще продължа да дърпам. Вау! Ако Дани не е тук, тези чипсове са мои. Бритни, дори не си го мечтай. Всичко е мое. Да го пробваме. Вау, шоколадови чипчета. Кой би помислил, че е толкова вкусно? Харесва ми дори повече от картофените чипсове. Но искам и аз чипс. Ще открадна неговия чипс. Просто трябва да изрежеш дъното на буркана. Ей, къде са ми чипсовете? Странно. Преминах през буркана. Защо няма дъно? Къде са чипсовете? Магия? Невъзможно! Няма магия. Само измамник на име Бритни. Яла си ми шоколадовите чипсове. Дани, спри. Имам план. Виждаш ли онзи огромен пакет на Куентин? Той също може да го изяде. Готина идея. Ура! Мой ред е да ям чипс. Ох, Куентин, внимавай! Само погледни размера. Вау! Огромен комплект чипс. Страхотно! Толкова е вкусно? Обожавам го! Много е вкусно! Обаче няма да споделя с теб. Разбираш ли?
вкусно! Дани, ние го искаме! Куентин още не знае, че Бритни и Дани са измислили коварен план да му откраднат шоколадовите чипс. Вау! Куентин изчезва в пакет с чипс. Виж това! Момчета, това е толкова вкусно. Аз съм щастлив. Дани, не искам повече да търпя това. Трябва да изпълним плана си. Нека да отрежем пакет с чипс на Куентин. Сега, нека да извадим чипса. Добре, къде? О, не, Куентин, изял ли си всичко? Това са моите чипсове. Махай се! Ще ги изям сам. Бягай! Бягай! И какво от това? Те искаха да откраднат моите чипсове, а аз определено не искам да споделям. Чао, чао! Този път момчетата имат чупа чупс и шоколадов фонтан. Куентин, ти определено имаш късмет с чупа чупс, но фонтанът е твърде малък. Но Бритни е точно на място с среден чупа чупс и обикновен шоколадов фонтан. Дани има огромен шоколадов фонтан и малък чупа чупс. Този рунд ще бъде интересен. Да опитаме. Куентин, започни. Потопи чупа чупса във фонтана. Трябва да го покрия изцяло с шоколад. О, да, направих го. Но не беше толкова лесно. О, опа. Куентин, чупа чупса се оказа твърде тежък за теб. Добре ли си? Опа, всичко се срути. Сега имаш куп парчета. Какво ще правиш с тях? Това е дори по-добре. Слагаме всички парчета в купа. Готино! Нека съберем всичко. Сега извадете чука за Майнкрафт. Удряй, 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 удряй. Ха! Да видим какво ще стане. Готино! Сега взимаме пръчката, потапяме я в шоколад и получаваме шоколадов близалка. Готино! Нека пробвам и... Вау! Какво прави Бритни? Реших, че трябва да покрия целия си чупа чупс с шоколад. Всичко е толкова перфектно. О, виж тази поръска. Ура, нека я сложа точно отгоре. Сега изглежда много по-красиво. А сега съм готов да пробвам. Добре. Толкова е вкусно. Обожавам го. Дани, сега е твой ред. Нека опитаме. Има малък чупа чупс. Нека го потопя в шоколад. А сега... вкусно. Чакай, какво стана? Мога да отхапя от чупа чупс. Яко, има дъвка вътре. Нека надуя балон. Леле, колко е готино. Виж какъв балон направи Дани. Какво ще направиш с него? Потапяме го в шоколадов фонтан. Покри балона напълно с шоколад. Да, направих го. Сега трябва да е здрав. Имам идея. Искаш ли да го разбия? Разбира се. Направи го. Направи го. О, щупи се на малки парчета. Чудесно! Сега трябва да го опитам. Вкусът е като шоколад. Можете ли да опитате? Ето ви, приятели. Нямам нищо против за вас. Имам много шоколад. Благодаря, Дани. Това е най-малката фанта, която съм виждал. Леле. Това напитка с дъвка ли е? О, супер, никога не съм я пробвал. Какво е това? Имам огромна бутилка с напитка с вкус на Скитълс. Готино, нали? Защо се смееш? Нека започнем с мен. Добре, нека да опитам. Вау! Почакай, значи не е лимонада. Готино, това е медено желе от фанта. О, разтяга се толкова вкусно. Готино, вкусно. Опа, съжалявам. Аз съм готов. Кентин, сега е твой ред. Разбира се. Ще го пробвам сега, но имам проблем. Не мога да изтискам желето от бутилката. Какво да направя? Добре, имам цялата сила. Чакай, имам идея. Ще заема твоята ластичка за коса. Става ли? Благодаря. Сега ще сложим ластик на бутилката. Добре, дай ми още малко. Какво правиш? Спри! Куентин, косата ми. Не искам да я пускам. Добре, съжалявам, Джес. Но това е необходимо за оборудването и моя експеримент.
Ще бъде ли възможно да се изцеди желето по този начин? Да, колкото повече ластици, толкова по-добре. Добре, виж, проработи. Яко. Физиката царува. О, да, това е толкова вкусно. Чудя се дали мога да надуя балон. Нека опитам. Вау, това беше толкова забавно. О, не. Джес, добре ли си? Не, ластиците ми. Развали прическата ми и ми взе ластиците. Добре. Ще продължа да си ям желето. Все още се извинявам. Искам да надуя най-големия балон. Виж, сега мога да направя балон за Джес. И може би няма да ми се сърди толкова. Какво е това? Балон? Не ми трябва. Но толкова се стараех. Този балон няма да ми върне ластиците за коса. Харесва ми резултатът много повече. Сега всичко е честно. Сега съм покрита с дъвка, Джес. Това е жестоко. Майли, на какво се смееш? Яш желето си вече. О, да, прав си, Куентин. Има толкова много от тях. О, трябва да го опитаме скоро. О, отворих бутилката, но не мога да го изтискам. Имам идея. Сложих динамит в бутилката. Запали го и сега чакаме. Добре, много скоро динамитът ще избухне. О, няма много време. Чао на всички. Чакай, къде отива тя? Чакай, Джес, погледни, това е динамит. Помощ! О, не. Покрит съм с дъга желе. Проработи. Сега можеш да опиташ. Колко вкусно. Ох, вкусно. Обичам го. Не виждам нищо. Помогнете. Трябва да си сваля очилата. Какво се случи тука? Всичко е толкова лепкаво. Ох, не мога да виждам. Чакай, какво е това? Толкова е вкусно. Джес, хайде, опитай го. О, прав си. Много е вкусно. О, какво сладко малко сладоледче. Но е толкова малко и това не ми е достатъчно. А вие, как сте? Имам средно голяма кофа сладолед. На мен ми стига. Но, виж моята! Това е малка сладоледена порция в сравнение с моето гигантско ведро сладолед. Момичета, щастлив съм. Тук има цял тон сладолед. Но ще започнем с Майли, защото нейният сладолед е най-малък. Да, Майли, давай. Добре, нека опитаме. Ще ям малката с лъжица. Точно толкова малка, колкото това кофа. Подходящо, нали? Добре. Вау! Това е толкова вкусно. Искам да удължа удоволствието от сладоледа и да ям малко по малко. О, да! Това е толкова вкусно. Просто обожавам вкуса. Хей, Майли, можеш да побързаш малко, иначе сладоледът ни ще се разтопи, докато ядеш. Добре, ще ти помогна с това. Ето, заповядай. Изяж го напълно. Да, моля, но исках да удължа момента. Няма време за това. Хайде, Джес, твой ред е. Супер! Нека опитаме. Имам по-голяма лъжица. Вау! Колко вкусно! Искам още една лъжица. Вау! Вкусно! Аз слагам сладоледа на първо място сред вкусотиите. Още една лъжица. О, толкова е вкусно! Замръзнал съм. Приятели, помогнете ми. Движиш се много бавно. Иначе сладоледът ни ще се разтопи, докато ядеш. Добре, ще ти помогна. Добре, ето, изяж го напълно. Няма време за това. Хайде, Джес, твой ред е. Движиш се много бавно. Хайде, изяж го, побързай. Защо не? Ще ти помогна. Ще използваме горелката. С нея мога да разтопя малко сладоледа ти. Сега, вместо сладолед имаш млечен шейк. Не е ли по-добре? Хайде да го налеем в тази чаша. И ето ви приясно направен млечен шейк с малко сметана отгоре. И сламка, разбира се. Благодаря ти, Куентин. Определено имам нужда от млечен шейк в момента. Толкова красив и апетитен. О, това е готина идея, Куентин. Вкусно. Сега е мой ред. Най-накрая мога да опитам сладоледа. Имам най-голямата лъжица тука. Вау, нека опитам. Толкова е сладък и вкусен. О, да, искам да опитам. Опа! Не мога да извадя лъжицата. Момичета, не мога да извадя лъжицата. Какво да правя? Добре. Лъжицата не излиза. Шокиран съм. Но събрах целия сладолед и е твърд.
О, хрумна ми брилянтна идея! Ще им направя снежен човек от сладолед. Виждаш ли? Всичко ще бъде наред. Слагаме втората топка и сега ни трябва третата. Чакай, но няма повече сладолед. Така или иначе ще го направим с 2 топки. Малко лед и зъби с сладка. И разбира се, шалът, който баба ми изплете. Харесва ли ти? Много съм развълнувана. Добра работа, Куентин! Благодаря ти! Благодаря! Толкова е вкусно, нали? Аз съм гений! О, не! Джес, не можеш да го ядеш! Това е моят снежен човек! Майли, момиче, спри! Трябва да защитя снежния човек от теб! Така е по-добре! Джес, трябва да си покриеш устата също! Да! Уф! Хайде! Махай се от тук! Точно така! По-добре, нали? Чудесно! Никой няма да се осмели да изяде моя снежен човек. Чуваш ли това? Толкова си мил. Няма да позволя да те наранят. Само мой си. Толкова си вкусен. Леле, какво има под вашите похлопаци? Нека започнем с малкия похлопак на Майли. О, това е сирене с плесен. Основната му характеристика е, че мирише ужасно. Това е сигурно. Трябва да напръскате парфюм. О, чудесен аромат. Вече не мирише лошо. Да го опитаме. О, това е отвратително. Ще ми стане лошо. Много е зле. О, успех, момчета. Върви напред. Виж какво има под твоята клошка. Имам ли по-голямо парче? О, не. Имам огромно парче миризливо сирене. Не смятам да го ям. Чакай. Имам идея. Трябва да се преоблека в магиосник. Така е по-добре. Ще ти покажа номер. Гледай добре пръчката. А сега да видим какво има под клоша. О, няма нищо. Това е магия. Един магиосник не разкрива тайните си. Какво мирише толкова? Основното е да не го показваме пред момичетата. Здравей, какво искаш? Може би има нещо под шапката ти. Мислиш, че ти повярвахме? Изяж го. Надявах се, че ще проработи. Това е ужасно безвкусно. Не. Куентин, толкова си забавен. Джес, нека видим какво има под капака ти. Моето! Там има огромно парче вонящо сирене. О, не! Ще изгубя съзнание сега. Майли, видя ли това? Джес беше повален. И какво ще правим? О, точно така. Преобличаме се като готвачи. Вуаля! Чудесно! Украсете парче сирене с сметана. Сега ще изглежда като торта. Виждате ли идеята ми? Добре, почти съм готова. Чудесно! Джес, добро утро! Решихме да заменим сиренето с торта. Опитай! Шокирана съм. Най-накрая ще имам нещо вкусно. О, толкова е хубаво. Наистина ми харесва. Толкова е вкусно. Кремът има чудесен вкус. Чакай. Нещо не е наред. Това е отвратително. Все пак е смръдливо сирене. Излъгаме. Да, излъгахме те. О, не! Ще ми стане лошо. А на какво мирише? Губя съзнание. Правосъдието възтържествува. Ура! Какво е това? Тази бутилка е твърде малка. Трудно е да я видиш дори. А ти какво ще кажеш? Вау! Тогава имам обикновена бутилка. Меденото желе е много вкусно. Чакай, какво е това? И имам огромна бутилка медено желе. Хайде да започваме. Разбира се. Чакай, защо не изтича? Добре, нека. Да го изтискам. Робот, можеш ли да ми помогнеш? Разбира се. Заповядай. О, не! Нищо не влезе в устата ми. Всичко е по лицето ми. Вау, но е супер вкусно. Ще го облизвам така. О, да, вкусно. Благодаря, робот. Моля, а ти, Куентин, твой ред е. Не ми трябва помощта ти, благодаря. Добре, мога да се справя сам. Не напразно спортувам. Ръцете ми са много силни. Натискаме бутилката. О, да! И излиза. Вкусно. Толкова вкусно. О,
Искам още. Съжалявам, но вече изядох всичко. Изядох много. Робот, сега е твоят ред. Ох, чувствам се малко зле. Хайде! Наистина, този момент най-накрая дойде. Хрумна ми една идея. Нямам уста. Измислих друг начин. Да натиснем бутилката и сега да сложим желе вътре в мен. Готино. Много е вкусно. Има ли нещо не наред с мен? Какво става? Защо се включи сирената? Здравейте! Всички! Вашият робот е счупен. Трябва да се поправи. Изключете сирената. Отлично! Аз съм робот спешна помощ. Да видим какво имам в комплекта за първа помощ за роботи. Добре! Не се притеснявайте. Ще ви поправим сега. Ох, не слагайте нищо в зъбците си повече. Хайде! Готово! Но той не работи. О, да, точно така. Все още трябва да ударя тук. Винаги помага. Моята работа е свършена. Ще се видим. Ура! Робот, ти си обратно. Работникът остави инструментите си тук. Ще видим. О, те ги отнесоха. Какво е едно малко мултидуде шоколадче? Много малко. А ти какво имаш? Този път имам среден размер. Страхотно е. Тад, какво имаш там? Вау, това е огромно. Да, имам огромен шоколад. Моя размер. Да започнем с мен. Имам най-малкото шоколадово блокче. Супер! За начало ми трябват пинцети, за да го разопаковам. Да го направим. Работи. Сега могат да бъдат върнати обратно. Нека разтопим това с лазерно зрение. Чудесно! Вече е течно. Мога да го сложа и смазвам всичките си механизми. Страхотен шоколад. Мейбъл, твой ред е сега. Давай. Добре, нека го пробваме. Никога не съм яла шоколад по този начин. Нека опитам. О, колко вкусно! Чакай, сетих се за нещо. Ще се върна веднага. Почакай малко. И къде избяга тя? Не знам. Върнах се! Трябва ми предпазните очила за експериментите. Ще бъде страхотно! Ето моята малка лаборатория. Взимаме първата колба. Тук има течни скитълс. Вкусно! Нека го излеем в колба. Сега събираме малко зелена течност. Наливаме я в колбата при червената. Какво друго мога да добавя? Добре. О, точно така. Има дъга в тази тръба. Нека я напълним също. Моето творение е готово. Сега можеш да организираш експеримент. Излей го върху шоколада. Една капка е достатъчна. Леле, успя. Погледни, успя. Стана толкова пъстро. И толкова вкусно. Успях. Страхотно. Супер яко. Леле, това наистина е страхотно, Мейбъл. Браво! Химията е върхът. Мой ред ли е? Супер! Ще се радвам да опитам моя шоколад. Необходимо е да се махне цялата опаковка. Леле, толкова е голям. И залагам, че е толкова вкусен. Но не мога да отхапя. Не! Трябва да измисля нещо. Така е. Сложи шоколада на масата. И ми трябват някои инструменти. Чук и секач. Да, нека разцепим шоколада точно така. Перфектно. Разделям го на малки парчета. Мисля, че това ще е достатъчно. Вече съм уморен и гладен. Нека го опитаме. О, да. Сега мога да отхапя. Вау, шоколадът е толкова вкусен. Какво гледате вие? Бихте ли искали да споделите малко шоколад с нас? Разбира се. Разбира се. Имам толкова много и ще е достатъчно за всички. Вау, Тад, ти си толкова шедър. Какво е това? Кофа с ядки? Но защо са ми нужни? Вау! Да, имам и цяла кофа с ядки, но тя е среден размер. Толкова съм доволен. Не може да бъде. Не мога да повярвам на очите си. Имам огромна кофа с ядки. Какво да направя с тях? О, Тед, започни първи. Добре.
Надявам се това да е шега. Може би са шоколадови? О, не може да бъде. Те наистина са метални. Не са вкусни. О, зъбът ми изпадна. Счупих го, докато го ядях. Сериозно? Какъв ужас! Не искам това! Робот сега ти! Ура! Това е любимото ми лакомство. Толкова се радвам. Нека сложим няколко ядки в моето отделение. Вкусно. Сериозно ли? Не отново! Мой ред е. Няма! Робот, Мейбъл иска да избегне предизвикателство. Мейбъл, стани. Ти си възрастна. Можеш да се справиш. Току-що излязох да взема някакви сиропи. Не. Аз съм човек. Не ми трябва да ям ядки. Добре! Може да е по-вкусно с сиропи. Да налеем още и още и още. Добре, страхотно. Сега са покрити с шоколад. Мога да облизвам шоколад от ядките. Така поне е вкусно. О, да. Вкусно. Чакай, мога ли и аз да го направя? Аз съм умен. Затова го разбрах преди този трик. Това е по-добре. Не трябва да ям ядки. Просто трябва да ги облизвам. Готово. Сега е приключено. Мейбъл, справяш се страхотно. Благодаря. Това ли е всичко? Никога не съм виждал толкова малка Кока-Кола. Аз имах много повече късмет. Много по-късметлилия. Трябва да видиш колко съм късметлия аз. Никога не съм виждал такова голямо шише. Нека най-некъсметлилия да започне. Мери, ти си първа. Лесно. Току-що получих едно. Отвори тази бутилка някакси. Но как? Дори зъбите ми не помагат. Ще се справя с теб по същия начин. Отвори се вече. Казах ти, че мога да го разбера. Вкусно. Жалко, че е толкова малко. Ема, сега е твой ред да пиеш. Да, това ми е любимото. Беше вкусно. Знаеш ли какво? Знам как да го направя дори по-вкусно. Например, мога да добавя мед към колата. Сега просто трябва да го разбъркам. И разбира се, не мога да пия топла кола. Затова нека го направим приятно и прохладно. Готово! Сега мога да го пия. Или всъщност, предполагам, че мога да го изям. Вау, тя има желирани бомбони с вкусна кола. Точно така. Всичко е благодарение на меда в хладилника. Обожавам това толкова много. Искам да изям всичко това веднага. Това сигурно е много вкусно. Да, вероятно наистина вкусно. Да. О, да му се не види. Сиропът от орлови ногти Залепих свърши. си ръцете за бутилката. Ще ми помогнете ли? В никакъв случай. Предполагам, че ще използвам масата. Какво да правя с ръката си сега? Предполагам, че мога да направя това. Сей е мой ред. И имам сламка готова. Изглежда готино, нали? О, не, изпуснах го. Леле. Сега определено няма да получа Кока-Колата, но винаги мога да използвам няколко сламки. Сега мога да направя едно голямо дълго. Хей, Ема!
Мисля, че трябва да заимстваме идеята и нейния Кока-Кола. Хей, какво е това? Почакайте за малко. Момичета, трябва да се срамувате от себе си. Никой ли не ви е научил, че не трябва да крадете от другите? Махайте се от тук. Трябва да й дадем урок. Добре, че винаги нося със себе си ментос. Готов ли си? Сега ще има експлозия! О, чудесно! Какъв як взрив? Почти е лепкаво. И аз нямам никакви... Вземам си питие. Но сега всички изглеждаме наистина смешни. Така че предполагам, че е наред. Да. Това определено няма да е достатъчно, за да се наям. Да, но тези нудли са люти. О, не. Ах, и аз съм оплашен. Имам този огромен кофа пред себе си. Добре, че Кейт започва този път. Не съм страхливец. Определено мога да се справя с тези нудали. И няма много от тях. Това е горещо. Момичета, ви очаква неприятна изненада. Да, това не е добре. Изобщо не ти завиждам. Колкото по-бързо го изям, толкова по-бързо ще го приключа. Предполагам, че за сега е добре. О, не. Мисля, че разбирам за какво говореше Кейт. Наистина? Горещо? О, боже мой, не съм виждал такъв пламък от дълго време. Добре, сега е много по-добре. Тази вода наистина помогна. Добре, Бари. Стига толкова приказки. Време е да хапнеш малко нудълс. Но не мога да го направя. Не! Но ще опитам! Здравей, момиче. Момичета! Не се чувствам добре. Емили, дай ми... Донесете ми малко вода. Ние сме приятелки. Приятели винаги се подкрепят взаимно. Ще ви помогнем да се ожените. Благодаря. Сега е много по-лесно за ядене. Това е обезкуражаващо. Просто умен. Мери, винаги можеш да разчиташ на нас. Това е много мило, момичета, но имам нужда от вода. Вали! О, не. Мисля, че нямаме вода. Това беше наистина. О, боже мой. Леле, момичета, съжалявам за косата ви. Това беше инцидент. О, какъв остър кактус. Наострено е и е наистина голямо. Имаш голям? Виждал ли си моя? Само като го видя и ми се припада. Добре, успокой се. Вземи се в ръце. Ще видим колко спокойна ще бъдеш, когато трябва да ядеш това, Мери. Добре, аз ще започна пръв. Имам идея. Защо не махна всички игли на този кактус? Тогава определено няма да се нараня. Това се получава чудесно. Ох! Вкусът на това все още е доста блех. Но поне идеята ми за пинцетата проработи. Добре, аз съм готов. Сега е ред на Ема. Трябва да се отърва и от тези тръни. И знам защо... Ето как се прави. Готов ли си?
Вау, Ема, ти си като истински нинджа. Браво! Благодаря, положих всички усилия. Стига сме приказвали. Време е да започнем да ядем. О, не! Това е толкова отвратително. Дори нинджа не може да се справи с този гаден кактус. Отвратително. Кой изобщо измисли тези глупави правила? Няма начин. Искам да повърна. Не съм ял нещо толкова отвратително от дълго време. Добре, сега си само ти. Не мисля, че ще пробвам това, което Мери направи. Просто трябва да извадя всички игли с тези пинцети. Имам по-добра и много по-бърза идея. Кейт, вземи този трион. Трион? О, не. Така или иначе не знам как да го използвам. Но тези пинцети са толкова... Много лесно. Какво? Добре, предполагам, че просто ще си седим тук. И тогава... Той ни каза това? А тя му каза онова? О, тя още не е свършила. Това е всичко. Кейт, защо се бавиш толкова? Спри! Хленчене. Остана само малко. Всичко е готово. О, ами всички спят. Предполагам, че ще трябва да опитам този кактус. Не мирише зле. Момичетата бяха прави. Този кактус има ужасен вкус. Но, понеже всички спят, никой няма да забележи, ако просто се отърва от кактуса. О, какво беше това? Аз бях. Беше толкова гадно. Трябваше да изхвърля тенджерата. Ох, горкичкият. Те го купиха. Готино! Обичам нутела, особено когато има толкова много. Вау! Вау! Все още имам най-много. След това мога да намажа шоколада върху него. Виж, имам тази малка кухня за това. Нека почакаме малко. След това го обръщаме. И нашият малък тост е готов. Сега е време да намажете нутела. Само погледни колко вкусно изглежда това. Толкова е сладко. Абсолютно обожавам това. Мога да го ям до края на живота си. Жалко, че бурканът е толкова малък. Това приключва толкова бързо. Добре. Мери, Вау! сега е твой ред. Накрая мога да се насладя на нутела. И не ми трябва нищо друго с нея. Защо са ми нужни само пръстите? О, да, това е просто невероятно! Това не е много чисто. Но е наистина вкусно. О, боже мой! Ей! Ръката ми! Кейт, трябва да ми помогнеш! Можем да използваме триона! Не, моля, не го правете! О, Ема, ти си гений. Много ти благодаря. Така или иначе, време е да се сбогуваме с буркана. Добре, Ема. Сега е твой ред да ядеш. Виж колко много шоколад има.
Това е невероятно. Мога да го изям доста бързо. Особено защото имам толкова голяма лъжица. О, да! Това изглежда вкусно. О, не. Този пот е твърде малък за буркана. Предполагам, че ще Свърши трябва това да... без лъжицата. О, да. Свършвам го. Ей, къде са ти маниерите? Охо! Това е предизвикателство голямо, средно и малко храна. Яко! Джил има огромен пакет хъба-бъба. Тайлър има среден пакет. Не е зле. Ха-ха. Но Нейт има малък пакет. И разбира се, ще започнем с теб, тъй като имаш толкова малък. Ами ще изям всичко тук. Това е вкусно. Абсолютно невероятно е. О, вкусно! Това е. А сега да направим балон. Вау! Видя ли това? Тайлър, продължавай. Пакетът на Тайлър е малко по-голям, което означава, че има повече дъвка. Опитай и ни кажи какъв е вкусът. Толкова е вкусно, не мога да спра да ям. Искам да сдъвча цялата дъвка. О, да. Толкова е вкусно. Съжалявам, Джил, но не планирах да споделям днес. Искам да го изям сам. Сега съм готов да направя балон. Виждаш ли това? Добре, в такъв случай съм готов да го спукам с моята дълга и остра игла. Това ще бъде забавно. Това получаваш, когато не споделяш. И сега ще опитам моята дъвка. Толкова е огромна. Ще имам достатъчно за 1 година. Момчета, това ще отнеме много време. Джил ще яде много дъвка за много дълго време. О, готова съм да я ям за винаги. Знаеш ли какво? Готов съм да ти помогна, Джил. Ще си отрежа парче. Никой дори няма да забележи. О, да, ще бъде толкова вкусно. Нямам търпение да го опитам. О, изглежда, че Джил ще разбере, че гениалният план на Нейт да открадне дъвката и работи. О, хайде, спри, това е мое. А сега искам да направя балон. В такъв случай ще го спукам. Имам и игла, знаеш. О, ще бъде толкова забавно. Вау! Това беше сладко. Сега Джил е цялата в дъвка. Това е отвратително, но беше забавно. Нейт, ти беше прав. Този път M&M's. Джил вече няма търпение да опита. Хайде, тя има най-малкия пакет от всички. Добре, нека го оценим. Искаш ли да видиш трик? Мога да хвърля бомбон и да го хвана. И се получи. Ура! Изядох цяла шепа бомбони и беше толкова вкусно. Сега ще използвам сламка, за да изям остатъците на масата. О, те са толкова вкусни! Уау, Джил, ти си като прахосмокачка! Чакай, почти изяде M&M's на Тайлър. Това не е добре. Той има средно голяма кофа с бомбони и това е много за него, но е само за него. О, излях го навсякъде и беше наистина страхотно. Чакай, свърши ли? Толкова бързо. Не, продължавай. Наистина ли мога? Добре, имам цял охладител с бомбони. Странно. Защо не се изсипват? О, какво да правя? Добре, знам. Нека махнем бутилката с бомбони. О, хайде, и проработи, но всички бомбони се разсипват. Сега, Нейт, ще загубиш всички бомбони. По-добре ги изяш преди приятелите ти да го направят. О, не, има толкова много бомбони, че всички имате достатъчно. Хайде, яжте ги. Винаги е по-забавно да изядете всичко заедно. О, да, точно така. Вкусно. Дори не можем да играем игри. Вау, това е огромен еднорог и вътре има M&M's. Вау. Нейт, пак имаш късмет, но Джил получи среден шоколадов еднорог. А Тайлър беше най-малко късметлия, малък еднорог с фанта. Това е забавно. Хайде, опитай, Тайлър. Радвам се.
О, толкова е сладко. Нека опитам. Толкова е вкусно. Ай, вкусен шоколад вътре. Трябва да ги сложа всичките в устата си. Вкусно. Всичко е толкова вкусно. Много ми хареса. О, но беше толкова малко. Джил, можеш ли да споделиш с мен? Не, Джил не е от тези, които споделят лакомствата си. Тя иска да ги изяде всичките сама. Хайде, опитай рога и виж какво има вътре. Добре, не пада, но нека видим какво има вътре. Хей, защо не излиза? Добре, ще използвам чук за този случай. Вау, виж тези ягоди. Толкова са красиви и сочни. Вкусно, нека опитам. О, да, толкова сладки. Просто обожавам ягоди. Вкусно, вкусно. О, и разбира се, ще ям шоколад с тези ягоди, но първо трябва да подредя ягодите като планина, да сложа шоколад навсякъде и да го разтопя с сешар. Вау! Страхотна идея, Джил. Тя реши да разтопи шоколада с сешуар и се получи. И разбира се, сега е много по-вкусно. О, изглежда толкова вкусно и има още по-добър вкус, отколкото изглежда. Кой не обича ягоди покрити с шоколад? О, мисля, че това е моят рай. Толкова е вкусно. Виж, сега ще го хвана. Готово. Хайде, Джил, последната ягода. И се връщаме при Нейт. Добре, да, прав си. Сега е мой ред. Ура! Искам да видя какво има вътре възможно най-скоро. Нека опитаме. О, шоколадът е твърде твърд. Тогава мога да счупя еднорога с ръка. Хайде! Ура! Получи се! Мед и M&M's вътре! Това е страхотно! Обожавам тази комбинация! Не е толкова вкусно. И целият еднорог е пълен с него. О, момчета! Наистина искам и аз да опитам. Напишете в коментарите, ако искате Нейт да сподели тази вкусна храна с вас. Това е невероятно! Никога не съм ял толкова вкусна храна. Има много шоколадови бомбони и дори мед. Вау! Развълнуван съм. Просто го обожавам. Уау! Да, не мога да спра да ям. Това е сладкият ри. Вкусно. Колкото повече ям, толкова повече искам. Нейт, приятелите ти завиждат. Искаш ли да споделиш с тях? Имам само няколко бомбона останали. И глава. О, това е вкусно! Защо ме гледаш така? Не се приближавай! Не! Страх ме е! Каква малка кола. Сладка. А ето и средно голямата кутия кола на Джил. Свикнали сме с това, нали? Но Нейт пак е късметлия. Една огромна кутия кола. Тайлър, ти ще бъдеш първи, разбира се. Добре, нека опитаме. Нека първо да го отворим. Толкова е малко, че не мога да отворя кутията. Добре, нека го смачкаме, предполагам. Готова. Мога да пия колата през сламка, предполагам. Ура! Наистина проработи. Това ли е всичко? Изобщо не беше достатъчно. Жалко! Какво правиш, Тейлър? Сега е мой ред. Не мога да го отворя. Хайде. О, счупих го. Тогава нека го прободем с нож. Да. О, не! Цялата кола се излива от кутията. О, не! Как да го спра? Цялата кола ли е навън сега? Имам ли нещо останало вътре? О, няколко капки. И какво да правя? Джил, какво правиш? Не ми трябва твоят буклук. Добре, най-накрая е мой ред. Нека бъдем внимателни. О, толкова е вкусно и освежаващо. Момчетата са приготвили сламките си, за да ти помогнат, Нейт. Не ми трябва вашата помощ. Хайде, махайте се от тук.
Тогава нека сложим малко ментос в неговата кола. Ако не иска да я сподели, вау, колата ще експлодира. Нейт, трябваше да я споделиш с приятелите си, но сега колата ще се разлее върху всички. А сега има душ от кола. Беше дори смешно. Момчета, имахте страхотна идея. Сега Нейт е целият мокър. И бих казал, че това всъщност е забавно. Здравей! Хареса ли ти душа? Леле, какво е това? Изглежда, че Бела има малко кола мармалад. Колко хубаво, а другите? Леле, това е среден кола мармалад. Джил, имаш късмет, но не е по-голям от Тира, защото тя има огромна бутилка с кола мармалад. Леле, това е страхотно. Добре. Знам, че получих най-малкия. Всъщност и аз го имам. Да, но моят е огромен. Момичета, може би е по-добре да спрете да мерите мармаладите и да го опитате. Оле мале. О, извинявай, Джил. Наистина не исках да го направя. Дай ми мармалада. Изглежда вкусно. Нека да опитаме. Страхотно е. Това е невероятно. Толкова е хубаво. Сега е мой ред. Трябва ми чиния. Сложи мармалада отгоре. Вземи вилица и нож. Нарежи мармалада на парчета. Точно така. Перфектно. Сега нека пробвам едно малко парче. Колко вкусно. Обожавам го. Толкова е добре. Разбрах как да се пошегувам с Джил. Хайде да вземем нейния мармалад и да й дадем истинска бутилка кола. Това е вкусно. Искам още. О, не може да бъде. Какво е това? Защо колата ме напръска? Уф, трябваше да е мармалад. Това не може да се случва. О, Джил, това беше шега от Тайра. Бела определено няма нищо общо с това, но Тайра изяде цялото ти сладко през това време. О, хайде! Беше смешно. Искам да опитам колата си. Да го направим. Момичета, вие какво гледате? Чакайте, това ли привлече вниманието ви към моето мармаладче? Интересно. Но това е моето парче. Определено няма да го споделя. Ой, ухапаме по пръста. Момичетата бяха толкова гладни, че вече не забелязваха разликата между пръста ти и мармалада. Колко жестоко нападат този мармалад. Трябва да го изям преди да го нападнат. О, не, няма да го върна. Ще бъде наше. Вкусно. Толкова добро. Обожавам го. Толкова е хубаво. О, не мога да спра. Това е твърде вкусно. Момичета, но това е моят мармалад. Защо го изядохте? Ще ми оставите поне парче? Не? Добре. Какво правиш? Поглъщам най-вкусното мармалад на света. Да, наистина го обичам. Обичам мармалад. Никога не съм ял нещо по-добро. Никога не съм те виждала така. Ти си толкова жесток. Тайра, още ли не си изяла мармалада си? Тогава се сбогувай с него. Момичетата ще го разкъсат. Да. Беше като да си в клетка с гладни тигри. Ах, не бих искал да бъда на мястото на този мармалад сега. Леле, каква малка порция нудли. Изглежда толкова сладка, а и е с сирене. Това е цялото за Тира. Но Бела има средна порция. Това е много по-добре. Определено може да се нахраните с това. Но виж, Джил, тя има огромна порция нудли. Вау! Ще го споделиш ли с мен, моля? Няма начин. Хайде, яш си твоята порция. Разбирам. Добре, нека опитаме моите нудли. Имам малки клечки тука. Вкусна. Толкова е вкусно! Чакай! Защо не мога да ги извадя от опаковката? Какво не е наред? Джил, помогни ми! Добре, нека издърпам! Ах! О, тези макарони с сирене са много вкусни и апетитни. Добре, ще се опитам да ги ям така. Толкова е вкусно. Аз съм готова. Ура! Хей, какво е това? Тира, защо ми го хвърли? Добре, сега е мой ред. Наистина искам да опитам моите нудли.
Нудлите попаднаха направо в носа ми. О, не. Ще кихна. О, това е отвратително! Бела, какво е това? Уф, наистина ли е спагети и саполите ти? Това е отвратително! Ще ми стане лошо! Ах! Добре, трябва да пробвам нудлите. Определено ще бъдат вкусни. Нека да видим. Уау, толкова са сиренести. Страхотно. Толкова вкусни. Искам още. О, да! Обичам тези нудли. Колко вкусно Бела яде. И аз искам. Време е да опитам моята голяма порция нудли. Вау, страхотно е. Какво? Опа, изпуснах ги. Нека опитаме пак. О, не. Всичко пада. Определено правя нещо грешно. Имам идея. Ще поставя вилицата в дрелката и така мога да събера всички спагети на вилицата много бързо. Да опитаме. Леле! О, няма начин. Това е твърде много. Как да го спра? Ах. Чакай, имам друга идея. Имам нужда от проект. И така, какво трябва да направя? Точно така, сетих се. Виж, това ще бъде моят робот, който ще ме храни с нудли. Нека го направим заедно. Добре. Нека поставя слайда точно тук. И сега ще има роботизирана ръка, която ще ме храни с нудълс. Нека натиснем бутона. Добре, точно така. Точно по олея и в устата ми. Толкова е вкусно. Вау, какво страхотно изобретение, Джил. Ти определено си гений. Хайде да го направим заедно. Колко интересно. Това е страхотно. Роботът нахрани всички момичета. Here, Валери за Бредни. И всички са нахранени. О, какво бебе? Това е малка бутилка желе с вкусна хуба буба. Ами останалите? Това е средна бутилка желирани бомбони Skittles. Трябва да е много сладка. Но Бела има огромна бутилка с желирани бомбони Mentos. Това определено е освежаващо. Но нека започнем с Джил. Добре. Това е страхотно. Нека го опитаме. Ще бъде толкова вкусно. И дори мога да направя балон след това. Вкусна. Добре. Сега е време за балончето. Чакай, какво? Толкова е малко. Какво да правя с него? О, чакай, сетих се. Мога да направя кученце. Готино. Страхотно. О, мога ли да опитам? Нека погледна. Каква готина играчка. Опа! Спука се! Имам дъвка по ръката. О, Джил определено не хареса това. Това беше нейна играчка. Съжалявам, Джил. Да се престорим, че нищо не се е случило. Ами, изглежда толкова вкусно. Нека го опитаме. Изтисквам. Вау! Толкова е цветно. Толкова сладко и вкусно. Страхотно. О, да, мога да го ям вечно. Кайра, ядеш толкова смешно. Погледни се покрита си с Skittles. Наистина. Но няма причина да се смееш на мен. Мога да ти го върна. Сега ще бъдеш целия в Skittles. Хвани! Вау. Да, не ме оцели. О, внимавай. Няма начин. Сега има дупка в бутилката ми. Но това е доста готино. Искам да го пробвам. Толкова вкусно и менто. Вау, сега имам толкова свеж дъх. Вау! Това е просто мразовита свежест. Това е страхотно. Виж, наоколо има снежинки. Яко. Опа, Джил изглежда не вижда нищо. Очилата й са замръзнали. Интересно, но колко красиво. Бела, хайде да го направим пак. С удоволствие! Хайде да опитаме. Още няколко снежинки според твоята поръчка.
колко готино, красиви снежинки. О, сега виждам всичко. Тайра е замръзнала. Какво да направим? О, Бела! Имаме трудна ситуация тук. Тира е замръзнала. Бела е зяпала снежинките толкова много, че не обръща внимание. Джил, какво можем да направим? Мога да пробвам да я размразя с горещ въздух от сешуара. Хайде да опитаме. О, работи! О, благодаря, Джил! Помогна ми много. Сега нека разтопим снежинките на Бела. Какво си направила? Ти развали цялото забавление. Салевина